В това видео ще ви покажем една примерна тренировка, която може да изпълнявате в домашни условия, с или без оборудване. Както всички знаете, поради извънредните мерки почти всичко е затворено, включително и фитнесите. Според мен това е адекватно решение и всички ние трябва да поемем отговорност, за да може да спрем разпространението на този вирус. Като Никола от Aesthetic by Science беше направил едно много готино видео, което споделиха вчера в канала на Стана Никола, и съм напълно съгласен с тях, че на първо място хигиената трябва да ни е колкото се може по-добра, да се възползваме от ситуацията и да се наспиваме, да се храним пълноценно и да поддържаме да бъдем активни. И именно в това видео искам да споделя практически съвет за последната част, именно как да бъдем активни в домашни условия, като тази примерна тренировка ще бъде насочена изцяло върху дамите, като Ивка ще демонстрира самите упражнения и ще ви покажем и три техники, чрез които може да затрудните самите упражнения, понеже една част от дамите ми писаха, че не са успели да се подготвят с тежести или ластици, имам само йога постелка, какво да правя, така че това видео ще бъде по-скоро за вас. Напълно съм съгласен, че дори да не тренираме за определен период от време, няма да стане нищо фатално, но понеже не знаем каква ще бъде продължителността на тези мерки, според мен е по-добре да поддържаме текущите си резултати, да бъдем активни и, разбира се, тук опираме отново до знанията как да натоварим тялото си адекватно, да не прекаляваме, как да използваме буквално мебелите в къщи или наличното оборудване, ластици, дъмбели. Така че в тази насока искам да мислим в това видео. Първото упражнение, което Ивка ще направи днес, е хип тръст. Понеже така на нея и е доста лесно, е добавила ластик около колената и така, освен че извършва тазобедрена екстензия, именно разгъване на таза, тя бута и колената навън, което е бедрена абдукция. Така че така с този ластик извършва и натоварва готелса по два различни начина. Като към това упражнение ще добавим и техника, а именно пауза в най-трудната част на движението, което при хип тръста е горната позиция. В случая Ивка сега ще паузира в горна позиция и тук отново зависи колко сте напреднали, но може да паузирате 3 секунди, 5 секунди и след това връщате и отново паузирате по този начин. Това е друга алтернатива, която може да замести първото упражнение. По този начин увеличаваме обхвата на движение. Отново, ако ни е лесно, може да направим и пауза в горна позиция 3-5 секунди и по този начин ще затрудним още повече самото упражнение. Както виждате, Ивка използва стол и диван, за да може да го изпълни. Така че в домашни условия със сигурност всеки би могъл да го направи. Как е, Ивче? Харесва ли ти? Втората техника, която ще ви покажем, всъщност вече я видяхте в първото упражнение, е използването на дефицит. Чрез този дефицит можем да увеличим обхвата на движение. Както може да видите, това упражнение, което прави Ивка, са обратни напади. Ако това ви е трудно, може да го правите и по този начин. Фокусирайте се върху баланс, не е нужно да използвате дори допълнителна тежест. Ако е необходимо, вече може да настъпите ластик, например под предния крак и по този начин да го затрудните.
Ето така можем да приложим дефицит, като Ивка в случая е стъпила на този праг в къщи, който и позволява да спусне доста по-надолу и както може да видите, има доста по-голямо сгъване и в тазобедрената, и в колянната става, следователно мускулите, които разгъват тези стави, а именно предните бедра и глутеуса, ще работят по-усърдно и понеже обхвата на движение е доста по-голям, така самото упражнение става доста по-трудно, така че в зависимост от вашата степен на напредналост може да правите обратни напади просто на пода или да стъпите върху някаква повърхност. Така и последната техника за увеличаване на напрежението, която ще ви покажем, е постоянното натоварване. В случая Ивка при това упражнение няма да прави и не прави пауза нито горе, нито долу и по този начин ще натовари мускулите доста добре, като целта е да стигне и до отказ, понеже при това упражнение можем да си го и позволим.